sueños, que vivo el tuyo. Y de nuevo, Pedro, y si sigue así, que vivo de sobre, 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 sobre. Que vivo de sobre, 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 sobre. Que vivo de sobre, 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 sobre. Que vivo de sobre, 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 sobre. Que vivo de tuyo, y no el salero, y el sitio que escribo. Тихо! Не мърмориша, нищо не е никто. Само паразит може да се чувства той. Бъдърбва на друг срок и труден живот. Не ви дава фотошоп, след като се разкривите, тоновете не помага. Когато се взривите от хиксин бомбите, да се защитите по-добре от чоката, да се умет паразитите. Ние сме много ви, пак сте малки. Вижда как се пасе паре, чудите са палки. Не приемам свалки, вика ви са лакалки. Искам само един отговор на този въпрос. Готови ли сте? Тебеки нуждаещите се за чисто сърце. Да дърпи лакове и показачи като тия. Готов съм незабавно да ми те дъзвия. Имам сила от моята хора закрила. Чувам още, че публиката се разбила. И някой е скапа на чълботека се закрила. Кой от тия притежава крапка от нашата сила? Нищо виждам как същината и се скрила. Може като и малоумна фикс идея е избила. Има за каквото жизка да ви да се сила. Готова ли сте? Да разнеем знамената, да разбием врага, да преземем страната. Готова ли сте? Да започваме по пара, да крещиме до последно, да живее като рапа. Готова ли сте? Да стигнем underground hit, за underground рими и underground beat. Готова ли сте? За революция, за нова конституция. Готови ли сте? За революция.